Брати и сестри, нека да замълчим за малко, за да подготвим сърцата си за едно служение с Дух на истина. Сега нека се изправим да чуем призива. Благословен да бъде онзи човек, който уповава на Господ и чието упование е Господ, защото ще бъде като дърво насадено при вода, което разпростира корените си при потока. И няма да се бои, когато настане пекът, а листата му ще се листът му ще зеленее и няма да има грижа в година на бездъжие, нито ще престане да дава плод. Сърцето е измамливо повече от всичко. И страшно болно, кой може да го познае? Аз, Господ, изпитвам сърцето, опитвам вътрешностите, за да въздам на всеки според постъпките му и според плода на делата му. Господи, надежда Израиле, всички, които те изоставят, ще се посрамят. Отстъпниците от мене ще бъдат написани на пръста, защото изоставиха Господа, извора на живата вода. Изцели ме, Господи, и ще бъда изцелен. Спаси ме, и ще бъда спасен, защото с теб аз се хваля. Амин. Нека да се молим. Боже святи, благодаря ти, че тази сутрин имаме тази чудесна привилегия да бъдем заедно в твоя храм, Господи. И аз сега те моля ти да ни благославиш. Да благословиш всеки един, да благословиш и тези, които поради немощ или някаква друга причина не са сега между нас, Господи. Моля те, наистина да имаме едно време, което да издигаме Тебе, Господи. Отвориме сърцата си и умовете си за Тебе, Боже. Моля те ти да премахнеш всяко нещо, което ни пречи, Боже, да се доближаваме все повече до Тебе. Да премахнеш всеки това. Всяка болка, всяко съмнение, Господи, и освободени в Твоето присъствие, днес да имаме заедно едно насърчително време, Исус. И моля Ти да благословиш нашето хваление, което ще имаме сега, Словото, да благословиш и да помажеш пастира, Господи. И думите, които чуваме, запечатай Боже в нас. И Ти ни води чрез Твоя свят и Дух тази сутрин. Моля Те, Исус. Амин. Сега ще имаме време да се поклоним на нашия Господ. Нека да останем още малко време направи.
Моят приятел си,
да вярваме, да вярваме и да прилагаме Господи, това, което бе, това, което чувам. Защото ти наистина си най-добрият приятел, който може да бъде. Ти си царя на царете и най-вече, Господи, ти ни спаси. Единственият спасител, единственото име, с което можем да, с което можем да се спасяваме, на което можем, Господи, да отдаваме всяка хвала. Ще те славя с правдиво сърце,
когато науча справедливите ти присъди. Умерението ти ще пазя, не ме остави съвсем. Как ще очисти младежа пътя си, като внимава на твоето слово? Отсе съвсем е подързи, не ме остави съвсем. В сърцето си опази твоето слово, за да не ти се грешава. Благослови си, Господи, научи ме на повеленията си. С устните си разказвах всички заповеди на устата. Пътя на най-моето се радвах толкова, колкото във всички богатства. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. Песен. Обичам да разказвам. Тя е под номер 89 в сборниците си Седангелски песни. Ще я чуем с нов аранжимент на нашата група. Yeah.
сега да дадем внимание на думите на Божието Слово. Ако се изправим за това, тази сутрин ще чуем първите 11 стиха от петата глава на първото съборно послание на апостол Петър. Презвитерите, които са между вас, увещавам аз, който също съм презвитер и свидетел на страданията на Христос и участник в славата, която има да се яви. Пасете Божието стадо, което е между вас. Надзирявайте го, не по принуда, а с добра воля, като за Бога, нито за гнусна печалба, а с усърдие, нито като че ли сте господари от онези, които са ви поверени, а като сте пример на стадо. И когато се яви пастириначалника, ще получите венеца на славата, който не повярва. Така и вие, по-млади, покорявайте се на по-старите, а всички се облечете със смирение, като се покорявате един на друг, защото Бог се противи на горделивите, на смирените дава благодат. И така смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси свое време. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Бъдете трезви, бъдете бдителни, бъдете, защото ваше противник, дяволът, обикаля като ревяш плъв и търси кого да погълне. Съпротивете му се, стоейки твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви в света. И Бог на всяка благодат, който ви е призовал за своята вечна слава в Христос Исус, да ви усъвършенства и утвърди, укрепи и направи непоколебими, след като пострадате малко. На Него да бъде Господството до вечни векове. Амин. Ексело. Велики и славни Боже, благодарим Ти днешния ден. Ще ни считаш за част от Твоята църква и си ни дал възможност да участваме в събранието на светиите, което е само една малка част от всички тези, които по света се събират днешния ден, за да Ти отдадат почет, слава и поклонение и да слушат Словото, което действа и променя сърца. Молим Те така да действаш и в нашите сърца днешния ден, Святия Ти Дух, да променя, да съживява, да ободрява, да утешава. Молим Те, защото знаем, че ние сме на специално внимание от Твоята страна. И Ти си ни изкупил с кръвта на Господ Исус Христос. И никой не може да ни отнеме от ръката Ти. И с тази вяра идваме и просим всяко благословение и всяки добър дар. Молим се за тези от нас, които са в немощ, в болест, в униние, в маловери. Молим Те специално за подкрепа на пастир Христо Количев. Молим Те за Давид. Молим Те за Елица. Молим Те да продължиш да възстановяваш и отпазваш някои от нас, които бяха болни. Молим Те за Твоето тяло, църквата, да го очистваш от всеки грях, всяка неправда и всяка болест. Молим Те за децата на тази църква. И ние се радваме да ги виждаме между нас, да чуваме гласовете им, които знаем, че са част от
по славата на името Ти. Молим се, Господи, за нашия народ и за това, което се случва по света, тревожните новини от различни места, на смърт, на насилие, на омраза. Ние се молим Ти да действаш и дори в такива събития да предизвикаш хората да Те потърсят от цялото сърце. А ние, като Твои свидетели, да бъдем на местата си, за да Те посочим и да бъдем в помощ на тях. Молим се за тези, които управляват нашия народ, за президента Росен Плевнелиев, за правителството, за членовете на Народното събрание. Молим те за бежанците, които бягат от насилие и война, да ги намериш по пътищата им и да ги заселиш в Твоята почивка. Молим се с думите, които ни научи да казваме Отче наш, който си на небеса, да се светлини името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земя. Хляба на нашите същи, дай ни на днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дълговете. И ни въвежда в изкушение, но не изгуби нас от тогава, защото е Твоя царството и силата и славата в веки. Амин. Сега ще чуем изпълнение на една малка група от деца, които участваха в лятната детска градина с изминалата седмица. Малко по-късно, в времето на съобщенията, когато Сашо ще даде малко повече информация за това какво правиха тези мили дечица цяла седмица на това място, тук в църквата. Но сега просто ще чуем една песен. Тази сутрин бих искал да насоча вниманието ви върху темата на смирение, облеклото на смирение. В Стария Завет имаме един такъв случай, в който цар Давид прави едно преброяване на населението. Може би той се надява, че ще провежда по-ясна политика за събиране на данъци. Но в текстовете става ясно, че това решение е взето от царя самоволно, без да се допита от Господа, макар че той при други случаи е имал тази
практика. Затова ще говорим тази вечер. Как Господ постоянно се допитва, как Давид постоянно се допитваше до Господа. Но този, по този повод и по това намерение той не се допитва до Господа. И Бог не закъснява да му напомни, че отношението между Божия служител и Бога, между църквата и Бога, не се нарушава. Особено, когато ние сме водени от някакви чувства за суетност или горещи бури. И последствията не закъсняват. Народът е наказан с някаква епидемия, някакъв мор. Давид и старейшините са принудени да понесат тази смърт, защото там има и тяхни близки, тяхни родини. Те остават живи, но осъзнават, че трябва да облекат облеклото на смирение. Първа книга на летописите четем. Давид и старейшините, облечени във вретища, паднаха на лицата си. А в края на първото си послание апостол Петър говори също много за смирение. Също говори за облекло на смирение. И тук на първо място насочва своето вещание към духовните водачи на църква. Към тези, които са облечени с пълномощия и с властта да водят Божия народ. И от които се изисква да бъдат облечени и със смирение за това. Власт и смирение на духовните водачи. И ние вече прочетахме този стих, презвитерите, които са между вас, обещавам аз, който също съм презвитер и свидетел на страданията на Христос и участник в славата, която има да се яви. Пасете Божието стадо, с добра воля като за Бога, с усърдие, нито като че ли сте господари на тези, които са ви поверени, а като пример на стадото. Скъпи приятели, може би някой ще каже, това се отнася за тебе. Ти си почети или почети, когато се събирате на пастърска колегия. Защо занимаваш цялото събрание? Да, в известен смисъл такъв въпрос има основание. Аз съм убеден, че не можем да разберем продължението на този текст и неговата цялост, ако не го свържем с този първи стих. За да усетим целостта на отговорността, която носим заедно пастири, членове на Духовния съвет, дякони и всички членове на църква. Приемането и носенето на тази привилегия да бъдем, както на друго място е казано, царско свещенство на Господ. Разбира се, това получение поставя ребром въпрос за първо камене. Да се ви изпитам. Искам да ви кажа, сега е малко, така ще отворя една спорба, ще си позволя да кажа нещо за себе си. Как виждам аз своето служение. Колко пе да звучи нескромно и може би несмирено. Аз считам, че съм изпълнил до голяма степен тези изисквания. Считам, че и пастор Николов в служението си в тази църква изпълня до голяма степен тези изисквания. Защото мисля, че сме доказали, че и двамата сме служили не по корисни подбуди, а по Божи призив. Не е било за гнусна печалба. Не сме се отнасяли като господари и натрапчиви дикари. Може би по-скоро ни е липсвало в някакъв момент и по-голяма настойчивост и строгост. Това, което е бил ръководен принцип в моето служение, преди всичко да дам място на Христос да действа църквата. Аз стоя отстрани малко. И Той да действа във вашите сърца и да чувствате свободата, да участвате в служения, към които Святия Дух ви насочва.
с определените. Благодарен съм на тези, които са ме насърчавали. Благодарен съм и на тези, които са ме критикували. Не съм бил съгласен с всяка критика. При всички случаи всяка критика ме е водила към себеизпитване и това да си имам едно ново. Ето такива неща трябва да си казваме от време на време. И затова трябва да познаваме не само какво се иска от всеки от нас, но и с какво можем да си помогнем един на друг. Да мислим какво можем да подкрепим или дори да критикуваме. Критикуваме и презвитерите, защото те са поставени най-напред. Но ето, че трябва да продължим и нататък. Облеклото на смирението е необходимо на всички, за да имаме правилни взаимоотношения в църква. Облеклото на смирението като условие за ред в църква. Така и вие, по-младите, покорявайте се на по-старите, всички се облечете със смирение, като се покорявате един на друг. Защото и Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Този стих излежда някой горе, особено на някои млади, малко обидно. А не би трябва. Защото изречението започва с така. И това така е свързано за презвитието. Изобщо може да се запитаме за какви по-млади тук става въпрос. Естествено, първото впечатление е, че става въпрос за разграничаване във възрастта между по-млади, по-стари, но къде е родоразделът във възрастта не е много ясно. Дали става въпрос за границата между юношите или тинейджерите и другите поколения, или между 20-25 годишните и по-старите, според една международна класификация, хората са млади до 35 години, по друга хората са млади до 40 години. Знаем, че според юдейската традиция човек стъпва в зряла възраст около 30 години, което му позволява да приеме отговорни длъжности в обществото. Това означава ли, че вече е стар, когато стане на 30 години? Коментаторите на този текст предлагат различни тълкования. Те считат, че наистина става въпрос за някакво, макар и неписано правило, за почит от по-млади към по-стари, което е било възприето изобщо в цялото общество на греко-римския свят. Други, че под по-млади трябва да разбираме категорията служители от по-ниска степен, дякони, помощници, евентуално певци. Трети приемат, че апостолът прави на това място разграничение между ръкоположени духовни водачи в църквата и мирени, независимо от възрастовите разлики. Имаме конкретни примери за това препоръката на апостол Павел до Тимотей. Никой да не презира твоята младост. И до Тит, говори, обещавай, изобличавай с пълна власт, никой да не те презира. Това е било да имаме предвид всички тези съображения, но не да поставим отделението на това място върху отношенията между по-младите и по-възрастните членове на църква. Това е много важно, особено в наше време, когато се отчита, че като че ли последните следи от традициите в културата на българите, на уважение към по-възрастните са изчезнали. Разбира се, е свързано с големи упадък на морала и на масовата култура в обществото ни, но искам да подчертая, че този процес не е започнал преди 25 години, както някои твърдят, а преди 70 години, когато марксистко-ленинската атеистична биология купи уважението към всички традиционни авторитети и издигна страха и култа към измислени вождове, божества, които на своя ред се среднят. Но безспорно при всички
епохи, във всички общества, уважението на по-младите към по-възрастните е било проблем. Проблем, на който църквата и тогава и сега трябвало и трябва да покаже тук образец на отношение. Отношение на волево, доброволно и обичащо подчинение на по-младите към по-старите. Такъв тип отношение предизвикват и приказва събуждат на своя ред любовта на по-старите към по-младите, събуждат желание за общуване и предаване на много ценен опит. Такъв тип облекло на смирение на младите допринася за реда и устойчивостта на църквата. Редът и устойчивостта на църквата е дело най-напред на младите. Господ Исус изгради своята църква с млади хора. Но редът и устойчивостта на църквата е безспорно и дело на всички нейни членове. Както на младите, така и на старите, всички сме задължени от Словото да облечем облеклото на смирение. Последък забелязвам с тревога тенденции на мислене между нас, които показват, че не разбираме какво значи смирение или не го прилагаме. Всички сме задължени от Словото за това. И става въпрос за две противоположни пагубни тенденции. Някои хора бъркат смирение с примирение. Не ми харесва нещо от църквата, ама ще си мълча, защото така или иначе не мога да направя нищо. И другата точно обратното, не искам да бъда част от тази църква, защото не има хора, които не харесва. Или има постъпки, които не харесва. Има действия, които са недопустими. И дори да има хора в тази църква, които ми харесват и смятам, че са богоугодни и служат на Господа, те не реагират така, както аз реагирам срещу това, което осъждам. Тези, които не харесвам и са или неубедителни като служители, или прекалено амбициозни и настъпателни, или не може да им си има доверие предвид на миналото им, или са прекалено млади, или са прекалено стари, виждате ли колко различни поводи да кажем не харесвам тази църква? Харесвам някои неща, но не общо взето не искам да съм. И къде? Някои хора никак не могат да посмирят претенцията си, че хората трябва да са фасонирани от тях. Пак повтарям, смирението не означава примирение, но означава отказ от това да поставяме себе си като мярка за правилност, правда, справедливост, святост. Смирението не означава примирение с греха, но съзнание, че стоя пред Бога, който ме измъкна от греха и за когото аз съм същия простен грешник, какъвто е другият до мене, братя и сестра, Господа. Смирението означава решително да се откаже да повтарям Адамовия грех. Аз да налагам своята мярка за добро и зло. Да я налагам църква вместо Бог. Гордостта, като обратното на смирението, означава да пренебрегвам върховенството на Господ Исус в управлението на църква. Да, аз декларирам, че признавам Господ, Христос като Господ, но тайно на сърцето си мисля, че Той търпи прекалено много и не вижда някои нередности в сърцето. Не е достатъчно да се изобличат, трябва да се поправят и то така, както казвам аз. Такова мислене очевидно е признак на липса на смирение, липса на осъзнаване, че стоим в Божието присъствие, присъствието на Господ Исус Христос. Нека погледнем смирението и от друга гледна точка. Да
се смириш изисква упование и вяра в Бога. Да се смириш изисква смелост. Смирение и упование в мощната ръка на Бога. И така, смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно и всяка грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. И в тези стихове си говори за смирение, но в подтекст усещаме, че става въпрос и за власт. Човекът купнее за власт. Купнее да се възвиси посредством някаква форма на права, правомощия. Ние купнеем да притежаваме власт, за да разрешим предпроблеми. Проблеми. Нашите собствените, личните. До проблемите на света. Като разбира се, преминем през проблемите на църквата. Едва ли има тук по-ярък пример на този сблъсък между смирение и власт от разговора на Исус с Пилат? Когато последния го пита: не знаеш ли, че имам власт да те разпна и власт да те пусна? Парадоксът на този разговор се състои в това, че е източникът на всяка власт. Този, който има власт да я предаде и да приеме душата си, бива съден от човек, чиято власт му е дадена от подсъдение. Това е поредното измерение на Божието принизяване в лицето на Господ Исус Христос. До образа на роба в Неговото послушание дори до смърт, послушание на Отца. В този отговор на Пилат Господ го каза много добре, че не се е принизил, за да се погуби психологически, да загуби властта, която му отредена, загуби Святия Дух, Духът в себе си. Защото има пълно упование в мощната ръка на Бога, който на своето време, в своя момент ще го възкреси и ще възстанови неговата власт. Как да се уподобим на Христос в Неговото смирение? Как да отговорим на този призив да се смирим под мощната ръка на Бога? Как да не губим търпение, когато нашите грижи и страхове не притискат всеки ден? Имаме две възможности. Или да се отдадем на паниката и да затънем още повече под тежестта на грижите си, или да мобилизираме цялата си вяра, въобще цялото си маловерие и да възложим грижите си на Бога. Или възложим и да гледаме със смирение към Него в очакване да направи най-доброто за нас. Ако не го направим, ако се отдадем на страховете си или на унинието, ни грози сериозна опасност. Имаме враг, който чака удобен момент наистина да ни унищожи психологически и духовно. Не трябва да допуснем да използва нашата духовна криза, за да ни се сипе като хора и като личности. Смирението освобождава от гнева, или разочарованието и ни прави по-бдителни да виждаме по-сериозния проблем, сериозният враг, който застрашава живота ни. Смирението е средство на духовна бдителност. Апостолът пише: бъдете трезви, бъдете бдителни, защото вашия противник дяволът обикаля като ревящ лъв и търси кого да погълне. Съпротивете му се! Подобен призив апостолът отправя още в самото начало на своето послание. В първата глава,
Покажете се, представените на вашите мисли, бъдете трезви и имайте пълна надежда за когато се яви Христос. Тук призивът се основава на ново предизвикателство. Вашия противник, дяволът. Някой казва, че като богословие, либералната школа, твърда, че дяволът просто е една измислена персонификация на църквата на зло. Апостолът не си служи с безлични определения обаче. Както някои биха предпочели да четат или да кажат вашите проблеми или злото в света ще ви погълне. Той ясно посочва, че проблемите и злото в света се стоварват върху нас, защото имаме личен враг, духовна личност, който ги управлява и насочва и то ожесточен срещу нас, особено срещу нас вярващите. Това е дяволът. Дяволос, което означава обвинител, колитик. Той е противник, антидикос, с качествата на противник в един съдебен процес. Прокурор. Според Новия Завет, неговата самоличност на коварен изкусител е освидетелство на него. В опита да сломи Христос и в пустинята и по-късно, защото вижда, че Христос върви победно към изпълнението на изкупителния план на Бога. И той ще загуби властта си. Дяволът. Загубил окончателно битката за Христовата слава, окончателно поставен положение на подчинен, дяволът продължава да се противопоставя на цялостното изпълнение на Божия план. Поне ако може част от този план да не бъде изпълнен, като търси да отклони вярващите, чрез средствата, два вида средства. Или на страданието, или на изкушението. Апостол Петър използва образа на ревящо в търсещ плячка. Със сигурност една среща с диво животно, което не е за трешетките в зоологическата градина, предизвика страх и дори парализа. Искам да ви кажа, че ние като семейство обичаме да излезете в планината, особено в Родопите, но напоследък се появиха тревожни съобщения за нападение на кораб от мечки, не от вълни, от мечки. И сега това предизвиква известни колебания. Дали да ходим все още в Родопите? Известна предпазливост, когато планираме почивката си. Хората казват, който се страхува от мечки, да не ходи в гората. Но както знаете, има и тревожни съобщения за нападения и агресии на хора, над хора в градовете. Дали да ходим тогава и в градовете? Къде да ходим? В епохата на апостолите и християните не само срещат дявола метафорично като лъв, но мнозина умират по арените за развлечение на римските граждани, разкъсани от реални африкански лъвове, заради вярата си. Може би това има предвид апостол, като казва, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви в света. Петър е знал, че най-вероятно неговата апостолска дейност ще приключи също с насилствена смърт. И все пак предупреждението с образа на Сатана като лъв остава в метафоричен смисъл за повечето от нас. И в такъв случай апостолът ни насърчава така да бдим, да страха от смъртта и болестите или хипнозата на съблазните да не ни обсеби отново като роби на греха. Да бдим и да се съпротивим. Средството на съпротивата, пак ще кажа, е смирението на вярата. Тъй като
вярата е дар на Бога, трябва да изтегна в него женем. Като женем е хлеб. Да се съпротивим, като стоим твърди във вярата, означава да се гордеем законно, че участваме в една грандиозна битка на брата и сестри в света под водителството на Господ Исус Христос. Битка, която има предизвестен край с космически измерения. Битка с увенчанието на вечната слава на Христос. Смирение и усъвършенстване на призованията за вечна слава на Христос. А Бог на всяка благодат, който е призовал за своята вечна слава на Христос, да ви усъвършенства, утвърди, укрепи, направи ги поколебими, след като пострадате малко. Силните думи на това място не са патетично празнословие. Защото ние не само вярваме в победата на Исус на кръста, а защото познаваме от опит, като родени от Бога, последствията на тази победа, променените сърца и превъзходния дух поради действието на Святия Дух в нас. Променените сърца се разпознават едновременно и по тяхното смирение, но и с техния оптимизъм и тяхната способност да устояват истината. И тази победа е спечелена с нашата вяра, казва апостол Йоан. Тези дни разговарях с един брат, който отказал подкуп. Но не само отказал, а показал искрено своята изненада, че такъв подкуп изобщо му се предлага. Толкова бил изненадан, че дори забрал да спомене, че е християн. И после сподели с мен, така съжалявах, че не му казвам. Защо? Просто показал своето категорично недоумение и неприемане на такъв Бог. Аз успокоих, като му казах, че Бог понякога използва скрити средства за въздействие върху съвестите на хората. И вярвам, че го направил и в този случай. Защото превъзходният дух брата, който така ли иначе се е проявил, не може да не е подействал като запомняща се изненада в ума и съвестта на този крещен. Силните думи на апостол Петър в края на първото послание потвърждават тържествено обещанията на Евангелието. Бог на всяка благодат е абсолютен гарант началото и в края на тяхното изпълнение. Бог ни е призовал за своята вечна слава и ще изпълни до края започнатото в нас дело. Като ни смирява по образа на Христос. Той ни усъвършенства, утвърждава, укрепва, прави ни поколебими и ни дава отдеха в страданията, да бъдем способни да станем съучастници на Неговата слава. Било, че сме служители, било, че сме членове на Христовото тяло, нека останем съгърнати в облеклото на Неговото смирение. Нека се отправим на мощната ръка на Бога, нека бъдем бдителни и нека прославим този, на когото е било, е и ще бъде Господството до вечни векове. Амин. Свети Господи, благодарим Ти, че не преставаш да ни учиш как все повече и повече образа на Твоят Син да се изобразява в нас. И как да ставаме все по-смирени, съвършено все по-списък и в същото време все по-силни. Твърди във вярата, за да бъдем свидетели Твоята истина и на Твоята слава. Благослови заради името Си.
Амин. Брати и сестри, преди да направя някои съобщения, ще поканя брат Александър Ангелов да ни разкаже малко и да покаже няколко снимки от проведената лятна християнска детска градина в църквата през изминалата седмица. Здравейте от мен. Мога много да говоря за всичко, което се случи през изминалата седмица, но няма да не стигне времето. Искам да кажа съвсем така накратко. Това се беше едно сериозно предизвикателство. Слава на Бога, благодарение на вашите молитви. Благодарение на подкрепата на хора, които се включиха да помагат, за което искрено им благодаря. Благодаря за подкрепата им на настоятелството. Успяхме да се справим според мен. Както ви бях казал миналата седмица, това е един дългосрочен проект. Поставихме началото, за мен това беше успешно. Сега е необходимо да се направи така един сериозен анализ и да видим за до година как да направим това нещо, не само да продължи, но да бъде по-успешно, така че родителите, които решат да не поверят децата си, да го правят без никакви притеснения и с пълната убеденост, че го правят за доброто на своите деца. През тази седмица се постарахме да има от всичко по-малко, да има песни, танци, игри, много забавления, да правим неща, така, да има ръчен труд, да правим неща от
от такива неща, които са предназначени за изхвърляне от рециклиране, неща, които са за рециклиране, да си говорим за оползотворяване на отпадъци, здравословно хранене. Готвихме се сами. И мисля, че децата се включваха така с ентусиазъм и го правиха с огромно желание. Да. Това, което искам да ви кажа, заключение, в долу, в приземния етаж на книжарницата сме подредили една малка част от тези произведения на изкуството, които децата успяха да се отворят през тази седмица, така че тези от вас, които искат, могат да дойдат да ги разгледат. Още един път искам да благодаря на всички за подкрепата. Искам да ви помоля сега да се помолим за нашите деца и за това да имат едно незабравимо лято. Ето си бъдещи Господи, благодаря ти за тези прекрасни дни, които имахме с нашите деца в тази седмица. Благодарим ти за подкрепата, за това, че беше винаги с нас. И за нас, които бяхме натоварени с това да се грижим за децата, благодарим ти за това, че ни вдъхна сили, за мъдростта, която ни даде. И за това, че успяхме да се справим с малкото, което ни даде, като те молим и се надяваме ти да ни възложиш по-голяма отговорност от гледането на нашите деца, да продължиш да развиваш този проект и да го направиш успешен. За благото на нашите дечица, благодарим те за всичко, което правиш в нашия живот. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Поздравяваме всички, които са се върнали вече от отпуски. Има една сестра, която направи едно много далечно пътуване. Това е сестра Елена Ганчарова. Тя ще каже само няколко думи, а надяваме се повече в някои следващите неделни дни. Който съм сигурна, че всичките знаят. Хвалете Господа всички езичници. Славословете по всички народи, защото милостта му към нас е голяма и истината Господня трае до века. Искам да отдам слава и да благодаря на моя Господ Исус Христос, който ме благослови с едно едномесечно служебно пътуване в Китай. И не просто ме благослови, а ми даде неочаквани възможности за благовестие и ме заведе два пъти в своя дом на хиляди километри от тук. На богослужението наистина имах чувството, че има хора от всички народи по света. И с голяма радост ви предавам братски поздрав от църквата в Пекин. Благодаря. Тук между нас има един професор в Корея, не знам той дали е разбрал. После може да му обясниш къде си била. И сега, най-напред да ви кажа, че бюлетинът този път за юли и август заедно вече е готов и ще бъде раздаден на изхода. Ще видите програмите с богослуженията. Искам да обърна внимание, че от тази седмица, още и следващата сряда, молитвеното събрание ще бъде от 7 часа. Не от 6, от 7. Просто само за месеците юли и август молитвените събрания ще бъдат от 7 часа. Много от другите дейности, като женски събрания, младежки събрания, библейски групи са във ваканция. Но книжарницата, ефект книжарницата действа, ще може да видите и тази изложба на дечицата. И сега види също библиотеката, също действа.
предишния месец, които се изчерпа. За разлика от всички други проекта се изчерпа и проекта за навесна зорница за месец май, отново се редихме. Има и в книжарницата, не? Трябва да има и тук. Така, има. Има една молба. Тъй като сега времето е топло и децата имат нужда малко след църквата да протичат тук из двора, моля ви, тези, които идват с коли, да търсите възможност за паркиране в околните улици или на площад Македония, там винаги има места, за да можем да освободим двора за общуване изобщо. И сега, нека да завършим с една песен, нека тя да бъде вярна, Бога съдържите в това време, че съберем и даренията за Божието дело. Тя е под номер 505. Сборниците с евангелски песни. Oh,
любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Светия Дух да бъде и прибъде с всички нас, домовете ни, църквата ни, народа ни и Христовата църква по целия свят. Амин.